правим. Сега, Деница, тук поред, както ми излизат, Деница Михайлова ще представи Мост и символи. Това не е твоето първо участие. Да, радвам се, че си пак с нас. Аз се опитах малко да направя мост между това, което обясняваш. Би ли ни обяснила малко повече каква е връзката между кирилицата, т.е. което описваш като делото на двамата брати Кирил и Методий и това, което си направил? Всъщност идеята за картината беше моста като връзка между миналото, нашите корени и сегашното. И всъщност тази връзка си я има, но в един момент изчезва и може би трябва пак да се появи, поне това ми е идеята на картината, да се провокира тази идея за връщане към нашите корени и въпросните символи, като всъщност аз се зачетох някои текстове, оказа се, че примерно много от древните символи, които има по нашите земи, са преминали по някакъв начин в живиците. Кирилицата също е инспирирана по някакъв начин от... има връзка. Така мисля и всъщност кирилицата тя има послание. Тя, нали, буквите, всяка буква има значение и така като са вързани заедно имат някакво послание, което, нали, не ми е целта това в момента да различим всяко нещо, а просто да се обръща внимание. Въпросът ми беше дали има някаква формална връзка между изображенията на буквите и... Не. Принципно, да, но тези два символа, които са в средата, съм взела от един керамичен съд. Това ще трябва да питам, има ли прототип на този мост? Самите два символа са взети от един керамичен съд и означават пресъздава, т.е. богинята майка. Това се символизира. И всъщност това е идеята, че всеки символ си има значение, което примерно картината птица, която ми е в дъното, птица в нашата народна психология също съществува като символ и е закрила. Знака за закрила, както и крила. Това в думата закрила има крила, закрила и всъщност не съм разнишвала подобно всички символи, но по принцип това, което рисувам, е по-скоро близко до дървото, с абстрактни фигури, които са вече, нали, въображаеми, нямат връзка с древните символи, но реших така да направя една провокация. Но това си е триптик, смисъл, трите са... Не са. Аха. Това е просто име на... общо на трите неща, разбрах. А каква техниката? Акрилни бои. Ами, супер. Аз на мен лично винаги твоите неща ми носят някакво спокойствие, особено и желание да ги си ги гледам малко медитативно. Да, идеята на абстрактните фигури е да всеки сам да си открива образи. Няма конкретно послание. Това си е свободата на духа, конкретното послание по-скоро. Разбира се. Ами, добре, благодарим, че си с нас за третия вече път. Пак отново, сега ще имаме малка пауза, тук фенове, бъдещи фенове могат да правят питания, въпроси или просто да споделят с Деница Михайлова. Ами да, някой, ако има въпроси, може да напише. Даже аз мога да изпратим текстове, които съм... А, има и текстове? Ами всъщност скоро попаднах за тази розетка от Лиска. Имаше даже събитие, по което да се говори за розетката. Аз намерих текста, който е на авторката. И е изследвала розната розета с съдните лъча. И всъщност
По-интересното за мен беше тази година, че с един колега се запреказвахме за тези символи. Той каза, че е намерил такава розета, докато е разбила стара къща. Смисъл, купил си стара къща, разбила... Подобна розета? Ми същата. Същата. Същата, но сега като размери не знам дали е същата. И всъщност тази розета се вграждала в стените за пак знак за защита, за закрила. Това тази епоха, преди 1000 години. А, преди тази къща сигурно на 100 години, в смисъл. Не става просто самия символ. Е... А, самия символ си е... Да, преди доста повече. Супер. Много... Добре, благодаря ти. И аз благодаря. Деница Михайлова.